Повтаряй след мен, повтаряй след мен, повтаряй след мен, повтаряй след мен. Мия ръцете си 20 пъти на ден, по 20 пъти на ден, повтаряй след мен. 20 секунди сапун и вода, лицето не пипам, чисто го държа. Дистанция пазя от всички до мен, по метър от всички страни защитен. Кашлям и кихам, салфетка една, изхвърлям веднага в първия кош. Дланите пазя аз от вируса лош. Вкъщи стоя си, работя от нас, не ходя навън, нито идвам у вас. Телефони и дръжки дезинфекцирам, не се паникьосвам, стресирам, нито филмирам.